Алтория – натурален продукт, вдъхновен от необикновеното разнообразие на нашата природа. Алтория – от лечебна ружа и очиболец. Растения, събрани от чисти планински райони. Растения, поели топлината на слънцето и мощта на земята ни. Алтория – силна в борбата срещу заболяванията на дихателната система. Алтория – за здрави бели дробове.